И здравейте хора, в това видео ще гледаме странни неща, които са някакси така крипи, хорър и дават страшна тематика. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете и да... Това е старото видео, да. И да ударите камбанката, за да получавате още известия за такива видеа. Разбира се, много ви благодаря за 1000 абонати, много се радвам, че ги стигнахме. И още нещо ще да казвам, това. Аз понеже на 31 октомври, четвъртък, когато беше Хелоуин, аз не го празнувам, бих направил една година, правих видео, само защото е на такава хорър тематика. Иначе забравих да снимам, не точно, снимах видео, но не ми стигна паметта да го кача и някъде ми изчезна видеото и затова сега ще направя такова видео. Първото, където я видим е тук, на такива по-запутани места, де няма много хора. Малко така хора ми изглежда това. Тук кой снима? Добре. Да, там има майче човеки тук. Или не знам. И тук имаше един айсберг, който на него имаше доста странни неща и тук по края имаше доста хора неща, които са паранормални. И тук тук няма Street Vile. По някакви такива места. Добре, във водата сме. В океана сме. Добре, предполагам. Макар че ето тук... един път даже, когато бях на това... когато... Сигурно бяха почивните дни или... не знам, май беше преди 2-3 месеца. Бях влязал в... пак тук, на 360 градуса опана. И бях намерил нещо като едно... Има някакви... Аз съм в лаборатория. Някакви хора са около мен. И това беше доста крипи. Това е някакъв кораб. Какво? Това там е доста странно. Добре. Да, от тези кораби, дете май са... дете се препращат някакви... не знам. Тук принцип май каца хеликоптер, на и това жълтото. Малко... Това вече там е доста крипи. Това е нещо като едно пиратски кораб, не знам. Това там какво е нещо... Тук друго нещо... тук е брегът. Това какво е? После ще минем и на Хаваите, понеже съм виждал там доста странни паранормални неща. Имаше една точка, която се вижда краят на света цедно. Не знам дали беше тази, защото това прилича на такова. Или просто резолюцията на камерата е такава. Добре, това ще го сметна за... ето прайса. Тук и страстиките няма какво, предполагам, страшно да видим, макар че тук няма никакви хора, освен някакви кораби тук. И тая черна точка, разбира се, заради това. Ето тук да не да има нищо. Между другото, на тези места, които няма Street Vile, има доста такива странни, страшни неща. Да, тук пак сме и страстиките. Заливи, отливи, не знам.
Но ми е интересно къде беше края на света. Даже един път аз го видях точно там. Не помня къде беше. Какво е това? Моля. Хора. Това не мисля, че е нормално. Но това приличат на... Не, човек. Това... За това просто нямам коментари. Това е толкова паранормално. Мале, сега ако видя, ако ми изкочи някакъв човек от тук, зад мен просто... Предполагам. Това между другото някак си прилича като котки или нещо. Не мисля, че тук на Street Vile... Това прилича на кръв. Дали беше добре да... Това да не е на дядо Коледа къщата. Тук между другото, като мина се осветява някакси. Това е на някой човечец къщата, ама малко нестандартен вид. Някакси хорър. Много ми е крипи сега, ако мина нататък, да не ми изкочи някакъв дядка зад мен и нещо такова. Айде сега. Радвам се, че това ни... Нали... Моля, човек сега, ако ми изкочи някой... Никой не ми изкочи, тук е някакво тефтерче. Тук печка... Бе, това май е за заземяване, не знам. Това вече почвам верно да си мисля, че е на дядо Коледа. Добре, ще взема навънка. Добре, ето ни навънка. И винаги съм виждал на тези реклами от YouTube, как има си някакви такива хорър местенца. И това мисля, че е едно от тях. Това прилича на... Само как някой е отворен тази врата и вътре е тъмно. Няма повече нататък, значи. Не мисля, че беше полезно да... Кой би влязъл тук на Street Vile да показва нещо? Малко така странно. И тук имаше нещо като края на света. Искам да го покажа, Да, ето го. Това е нещо сигурно... Добре, оправи се. Буквално тук има... Да... Ето тук беше като края на света, не се виждаше. Резолюцията просто явно е такава. И тя по-тегави места. Нещо ми бъгна. Добре, оправи се. Тук пак с корабите. Много ми е чудно. Добре, не съм само аз на кораба. Добре, някъде вече към по-населените места, където са доста по-странни. Ето тук. Примерно, не знам по тези острови.
И острови. Тук сигурно има нещо като барове и такива неща. Да, тук вече е доста по-населено. Тук няма 3-2 евро. Ето тук. Тук е някаква пейка, някакви пейки. Еми това е населено. Някъде тук вече къде имаше доста странни неща. Съм виждал аз. Това мисля, че е руско, ако не се лъжа. Какво пише? Паравоз. Това е руско. Да, предполагам, че... Да. Това е нещо като... Не знам, чакай. Тези влакове... Да, това е нещо като музей на влаковете. Или... Защото има и такива музеи. Има и музеи на корабите, има на всичко. Еми добре, това е окей. Тук сигурно, понеже са по-такива местата. Добре, тук пак ма спална някъде из драките. Но... Мале, тази къщичка как е хорър. Ужас. И тази също. Улица какво? Улица Островского. Поне така го прочетох. Някъде към САЩ имаше някакви доста странни неща, като някакви зайци убийци, нещо такова имаше. Мумбай. Да само как някой ми се затъми екрана. Някакви хора тук са ги бърнали. Мисля, че това с къщичката беше доста хорър. Мисля, че това беше паранормално. Все едно нещо такова. Тук е някаква водичка, някакви камъни. Аз не съм само тук. Явно. Няма никакви други хора тук. Това са някакви заливи на 100%, ама... И тук... Не, човек. Добре, оправи сам. Какво е това? Някакъв човечец. Ама... Добре, и тук е нашето отражение. Между другото, това е доста странно. Някакъв човек там се е полегнал. Йога ли прави, не знам. Ай бе. Мисля сега ето и на рандом с Street Viola. Не знам къде натиснах и така. Просто на рандом да проверявам, понеже ще е нещо... Това е май снимано с дрон. Това видео предполагам, че стана леко скучно, понеже буквално никакви хорър неща не се виждат, освен на къщичка, само как някакво беше... Но ми е интересно, тия хора, дали им е студено тук или не. Много ми е интересно.
по тия места. Добре. Тук някакви автомобили, нещо. Тук до водата. Не знам какво снимат, ама... Очаквам да видя нещо доста странно. Очаквам. Хора, много... Просто не обичам така. Значи... не знам дали ги знаете тези бъгове, гличове. Не знам как да ги нарека. Но някакво, нали, човека, който снима, или човека, който е отстрани, така да му са... Да, все едно краката му са само така, все едно му изчезва тялото нагоре и все едно го няма. Все едно е дух, изчезва. Но не обичам като стане така, защото почвам вече някой да си мисля, че това... Да... Да, тук в по-бедните места. Просто си представете, тук някакви очи да бяха излязли. И тук, добре, че тук е наличен Street Vile. Добре, тук е някакво магаре. И хора, това видео е така просто някакси хората са като духове. Прозира през тях. Доста стана скучно това видео, затова, понеже сега няма време и след това го направих набързо. Ще направя ново видео с звънене на страшни, обладани и паранормални такива номера. И ще го кача, не знам, със сигурност ще пусна да завотване и такива в тези общностите. Какво да е следващото видео и така, защото това доста скучно стана, защото нямах идея за видео. И направо пишете под коментарите на това видео, ако не забравя да ги включам, какво да е следващото видео. И ще пусна анкета, защото не знам на вас какво ви е най-интересно. Добре, тук... Да, аз бях тук между другото. Тук мисля, че не беше наличен Street Vile. Тук май сме единствените. Като цяло това... Това с къщичката там на айсберга беше най-крипи. Със сигурност. Тук е слънцето, как се вижда. Пак ние сме единствените. Тук гледката някакси е хубава, добре. Добре, хора, под вода сме. Добре, смисъл, под вода има доста крипи неща и не знам дали... Тук май отражението нагоре, да. Ето. Технала... Добре, това няма да се опитвам да го чета. Какво е това? За жалост мога да ходя, нали, насам там. Да разгледам. Ама някак ли тук в океана? Дали има някакви други Street Vile? Добре, защо тези Street Vile не ми ги показва? Айде, пак се набутахме някъде.
Това е дезинфектант. 100% е дезинфектант. Това... Какво е това? Това сме ние. Хора, това е някакво... Не знам какво е това. Ето тук, къде сме някъде към водата, винаги ни препращат в някакви такива странни места. Без да има стрит вайл или да има. Хора. Оле, как си изкараха къла? Защо това изобщо е показано на стрит вайл? Да. Оле, да, хора, и това е дет го видях преди 2-3 месеца. Много е крипи. Това е много странно защо е показано на стрит вайл? Това е някакво дете. Тук е някаква лекарка. Това не мисля, че е нужно да е показано на стрит вайл. Това е прекалено крипи. Мисля тук да завърша това видео. Или... Да, хора, мисля тук да завърша това видео. И ще пусна анкета в общностите на канала ми. Какво да бъде следващото видео. И напишете в коментарите кое ви в коментарите на общностите кое видео най ви харесва. И да.